Здравейте, добро утро или добър ден, зависи кой от вас гледа това видео. Здравейте на всички, които го гледате. Днес искам да споделя с вас един супер вкусен и любим мой продукт, а именно Vita Active или иначе казано витамини за нашето здраве. Ще споделя малко информация относно витамините, защо аз ги консумирам. Ето тук съм си ги приготвил дори моята дневна порция витамини. Ще ви покажа какво представляват, ще ви кажа малко така информация за тях. Така че настанете се удобно, вярвам, че ще ви бъде ценна и полезна. Какво представляват витамините? Всяка жива клетка постоянно се нуждае от витамини и минерали, за да работи нормално, произвеждайки достатъчно количество енергия за здравето на целия организъм. По принцип, пълноценното и балансирано хранене трябва да удовлетворява общата потребност на човека от тези вещества. Получаването на достатъчно количество хранителни вещества от храната обаче може да бъде проблем, а лекарите, въпреки наличието на определени симптоми, често не могат да установят дефицита на витамини или минерали. Като правило, човек изпитва недостиг на енергия от два типа. Физически проявява се с повишена уморяемост, слабост, загуба на апетит, повишена податливост към инфекции психически, което се проявява като раздразнителност, недоволство, апатия, сънливост дори. Така че за какво са ни нужни всъщност витамините? Да, всички знаем, че са полезни, че са полезни, чували сме, че са полезни, но ето този кратък текст представлява наистина какво представляват витамините и защо са ни нужни всъщност ние да ги консумираме. Какво предлага Vita Active? LR е компания, която взима извлек от 21 плодове и зеленчуци, които осигуряват 100% от дневната доза на 10 жизнено важни витамини за нашето здраве. В това малко шишенце, което е 150 мл, 150 мл, което са дози за 30 порции, тук дори ще ви покажа, 150 мл дози за 30 порции, това шишенце ни стига на месец и е естествен извлек от 21 плодове и зеленчуци. Осигурява 100%, както казахме, от дневната доза на 10 жизненно важни витамина за нашето здраве, без термична обработка, без отцветители и консерванти. Когато се отвори, добре е даже задължително да се държат на студено хладно място, в хладилник примерно, и подходящ за абсолютно всички хора. Както казахме, 100% от 10 жизненно важни витамина, от които ние имаме нужда. Именно витамин D3, витамин Е, витамин B1, витамин B2, B6, витамин B2, рибофлавин, така наречения, витамин B1, виждате тиамин, витамин B6, витамин B12, витамин B3, ниацин, фолиева киселина, пантеонова киселина и биотин. Това са 10 жизненно важни витамини, от които ние имаме нужда. И тъй като, за съжаление, храната в днешно време е бедна на хранителни вещества, това, което ние консумираме, за съжаление е така. Доматите не са това, което бяха преди 20, 30, 50, 100 години. Се налага ние да си набавяме витамините, защото самото наименование хранителна добавка означава, че това е добавка към нашата храна. Тъй като, пак казвам, храната е доста бедна на хранителни вещества за нашето здраве, за нашите клетки, за нашия организъм, ние си ги набавяме по този начин. Това са 10 витамина, от които ние имаме нужда ежедневно. Както казахме, естествен извлек от 21 плодове и зеленчуци, виждате ги тук, ежедневно снабдяване с витамини 5 мл. 5 мл от тези витамини се равняват на 7 кг плодове и зеленчуци дневно. Консумираме 5 мл и все едно сме изяли 7 кг плодове и зеленчуци, което е уникално. Понеже на мен ми е малко трудно да изям 7 кг плодове и зеленчуци, си ги набавям чрез Vita Active. Още за Vita Active. Vita Active може да се консумира от деца и възрастни. Освен това не съдържа отцветители и консерванти. Vita Active е продукт за ежедневно снабдяване с витамини. Продукта съдържа, както казахме, извлек от 21 плодове и зеленчуци, като червено грозде, ябълки, вишни, бъс, касис, шипки, ягоди, капини, моркови, трънки, боровинки, арония, сливи, червено френско грозде, ракитник, лимони, праскови, кайси, малини и други. Изцяло натурален продукт, който се усвоява прекрасно от нашия организъм. Кой се нуждае от Vita Active? Деца и възрастни, хора с нарушен хранителен режим,
хора с ниска консумация на плодове и зеленчуци, а дори да консумираме плодове и зеленчуци, за съжаление, те не са това, което бяха, както казахме, преди много години. Хора, както с нарушен хранителен режим, както пише, за мен всеки един човек почти е с нарушен хранителен режим, точно заради ниското качество на храната, която консумираме така или иначе. Пушачи, хора, консумиращи алкохол. Знам, че няма такива хора, които да гледат това видео. Окей, шегувам се, но в крайна сметка наистина много е важно ние с какво захранваме нашето тяло, защото ако нашето тяло е една сграда, добре ли ще бъде тази сграда да я правиме от добър строителен материал, за да не подаде някъде нещо. Хора, имащи естествено здравословни проблеми, но най-вече за мен е много важно, че витамините са за абсолютно всички, от деца до възрастни. Е добре ние да ги снабдяваме превантивно, тъй като това е идеята. Да ги взимаме превантивно сутрин, между другото прекрасни са за дресинг, с кисело мляко. Познавам много майки с деца, които сутрин го правят с кисело мляко на детето, става плодово мляко, изключително вкусна горски плодове имат. Да, това също е последния слайд. Окей, сега ще ви покажа какво представляват витамините. Само да си взема тук лъжичката и ще се опитам да ви покажа на камерата да видите какво представлява. Една чайна лъжица е напълно достатъчно за нашият ежедневен прием. Не знам така добре дали ще се види на камерата, но ето това е Vita-Active. Вкус на горски плодове. Изключително вкусни. Ето опаковката, държа в хладилника. Изключително вкусни наистина. Може по всякакъв начин човек да си консумира. Аз ги консумирам обикновено сутрин на една лъжичка, на гладно. По-рядко я правя, примерно, да речеме с кисело мляко като дресинг, но имам, както казах, доста приятели познати с деца, които така ги правят на детето си. Вярвам, че това видео е било ценно и полезно. Чао и до нови срещи!